Какво стана? Здравейте, хора, днеска пак ще играем на поредици дни с всички герои, които имам. Сега ще играем с всички рейър карти. Първата карта е Блейз. Като цяло искам само да ви кажа нещо, което поне така съм чул. Чул съм, че Nexi you have voice connector. Simon, you prefer battle steam progress. Ма аз искам да играя, не ме интересува, че аз аз мога ли да снимам? Аз въобще мога ли да снимам? Аз въобще мога ли да снимам, бе, игра? Information, ама вие спряхте тая игра. Аз докато съм в игра, аз не си изтрих паметта. Как ще го играем? Брат? Колко ми? Добре. Явно това ще бъде видеото, хора. Ще чакаме. Ей до тук, докато играта не каже, да, мога да влизаш. Добре, сега може ли? Вау, хора, започнахме. Не мога да повярвам. Как се случва това, хора? Но ясно, брат, че има супер карти. Сега някой ще каже, това са епик карти, не говори глупости, ама не са епик карти. Това всъщност са супер карти. Ако не ми вярвате и сте гледали си играта, направете си акаунт. Този Metal Sonic ще му чупа главата. И не следите сега играта, направете игра, казва се Sonic Forces, ако не знаете как се казва. Ако не знаете как се казва, просто казва се то Metal Sonic. Че то Metal Sonic магав. То Metal Sonic са магав. Аз не обичам да магават. Мале, той изгуби 13 купи. Жално. Добре, това... Хънтър. Това какво получавам? Като цяло, хора, това беше най-мизерната мисия, която някога съм получавал при живота си. Мале, аз още от сега искам да игра с Новишадо. Добре, нека игра с Крим. Не искам да игра с нея, ама трябва да играя с нея, за съжаление. Мале, всички са... Мале, всички са... буквално челенджър карти. Бум. Лети. Да, брат.
Естествено, брат, някакъв супер мувишал, брат, то се телепортира супер мувишал, брат, мина като звезда. Като... Добре, нещо май не се силата. Добре. Добре. Друга игра с Спил си е много добър. Много добър си е направо. Най-добре. Спил си е най-добре. Най-добре си. Мале, аз съм колкото мувишал, бе. Добре, някак си Спил е малко по-бързи от мувишал. Добре, това да кажем, че не е станало. Да. Но 3500 човека могат са с... Добре. Купакуни. Добре. Ще играем с Джет. Сега. Чай с бутър. Да кажа на Джет едно нещо. Той е гати бавняга. Когато е на състезание, веднага забива. Погледнете как забавя. Погледнете. Само от спита се. И това само беше спит. Той има достатъчно тъпи атаки. Много тъпи атаки има. Ви казвам, че има... Гледай, брат. Кой... Това уж го имаше всеки бейсик броуър, то... Мама. Баби! Мама, джапуксик. Добре. Сега ще играем с Роуч. Чакайте. Аз мога ли аз който... Аз мога да играя всички броуъри, ама... Аз забравя, вече няма да играя всички герои подред. Ще играя всички броуърите и така. Аз съм... Добре, нищо. Роуч има добри атаки. И нищо не казах за нея. Биби.
No. No. My Wi-Fi. Нищо хубаво. Мяу, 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 мяу. Чакай, аз мога да играя с всички. Значи сега мога да играя с Shadow. И... Сега ще играем с Shadow. Защото вече няма подред. Защото така съм решил. This is my video and I want. Добре, аз съм само едно на ум хора. Shadow е по-бърз от Movie Shadow. Само това да ви кажа. Да, бе, брат, много ясно ще използват Chaos Control, брат, защото обичат обикновено Shadow, Movie Shadow. Аз говоря сега за този Shadow, добър си е, но Shadow си е единственият герой, който различно тича. Сега ще кажете, Roach, Charmy, ама има два такива, които могат, които летят. А Shadow е единствения, който може да така да тича. Така тича. Ей така. И така се буства. И бурята е доста добра. Както аз съм първи. Сега ще играем с Movie Shadow. Но кой Shadow? Movie Shadow. Ето този Shadow. Нека да играем. Няма връщане назад. Вече играем с него. И само да ви кажа, да знаете, че не съм спечелил Movie Shadow безплатно. Просто съм. Вие не знаете колко съм събирал за него. Колко съм събирал за него. Защото си е доста добър. Ето, вижте. Това все едно съм хакер, разбирате ли? Разбирате ли изобщо? Това все едно съм хакер, аз пускам някакви метеорити. Разбирате ли? Това е гати окнати, аз се телепортирам. А кажете ми това, кой герой го има? Тази способност. А кажете ми го това. Добре. Доста опит. Мога да завърша последно, ама мога и да не съм добър толкова с Shadow, ама не съм казал, че е слаб. Буквално си е доста добър. Това хора, за да е доста добър, това е Challenger карта. Която вие знаете ли колко съм събирал за нея? Една Challenger карта е 500. 500 е ето този. Аз преди си исках този Shadow да събера. Ама аз печелих този Shadow, който си е доста опи. Добре, сега ще играем с... като цяло за Вок, айде ще играем с Вок, защото много не съм играл с него. Ще играл съм само една игра с нея, когато съм го спечелил. Мале колко е лебел.
Мале, аз не виждам нищо от него, хора. Мале. Аз не виждам нищо, онега ти дебелака туя. Маленче, това Fireboost ли е това? Какво е това? Какво е това? Уи. Сау! Так. Сау! Като цяло, хора, това беше от видеото. Надявам се ви харесал. И да ви харесал, да оставите един мощен лайк и да се абонирате за канала, за да искате да правя още такива видеа. И от мен, чао!